тази работа. Добре, да. А сега ще ви срещна с едни много прекрасни хора, които наистина са показвали много акъл. Това са двама от победителите в голямото преследване. Боян Каменов и Яна Михайлова. И другото, което искам да ви кажа. От днес нататъка, всеки делничен ден, от 6 часа, започва втория сезон на голямото преследване. Ще бъде отново Ники Кънчев, ще задава жестоки въпроси, ще предизвиква ум, ще предизвика ловко, защото там не е само ум да покажеш. Там трябва да си бърз от всичкото. Така е, да, е, да. И освен това... Там е най-големия проблем. Аз мога да знам нещо. Ама да, реакцията. Бам-бам-бам. И то да натиснеш в правилния момент. Не просто е така си натискаш. Да, е много готино предаване. Наистина, аз съм гледал и жестоко напрежение, и жесток кеф, и супер интересни неща научаваш. И другото, което е, ще има и една изненада, тя вече сега ще я разкрия, ще има нов преследвач. Нов преследвач, който доскоро сме го гледали като участник. Това ще бъде момент само да е учителката Радостина Цветанова, която ще влезе в ролята на Бела Донна. А сега ви представям среща с победителите от миналия сезон, Боян Каменов и Яна Михайлова. Как ще пишеш участието си в предаването Голямото преследване? Беше едно изключително преживяване, изпълнено само с позитивни емоции. Много адреналин, но се запознах с много нови хора и приятели. За мен беше голямо предизвикателство, защото е ново предаване, което всъщност е първи сезон. Реших да участвам и не съжалявам. Хората по улиците ме срещат и ме поздравяват. Явно ме разпознават като победител в това предаване. Все пак аз съм човека, който спечели една от най-големите суми в предаването. Аз доказах, че това предаване се печелят пари, стига да имаш малко повече знания и да запазиш самообладание. Харесваш ли преследвачите? Това са хора, от които само бих могла да уча. Мисля, че и всички ни учим. Те изключително много ни предизвикват на бързина, на логика и на знания. Но се радвам, че го победих. Харесвам ги преследвачите. Беше голямо предизвикателство, че ми се падна дама пика. Успях да победя преследвачката и сега се предизвиквам отново аз самия, защото знам, че в новия сезон ще има нова преследвач, която всъщност искам още от сега да я предизвиквам. Викам и да играеш също нея. Когато застанеш пред камерите, обикновено хората се притесняват. За теб лично имаше ли притеснение, че те снимат и въобще, че участваш в това състезание там на място? Изключително много. Ако трябва да си призная, няколко дена преди това дори не спах. Притеснявах се да не се изложа, може би, както всеки участник. Но съм изключително благодарен на целия екип там, тъй като те създават страхотна атмосфера. И някак си в шигите и по време на записи, изведнъж ти разбираш, че записваш въпроси, че всъщност вече играеш. Камерите не ме притесняват. Камерата за мен е една тръпка, която първоначално има леко притеснение, след това започваш да си свои води казано. Какво научи за себе си? Че съм бил много умен човек и това го разбрах в момента, в който печелих тази сума, тъй като въпросите, които задаваха, бяха от различни теми. Аз съм силен в тема спорт, примерно. Имаше въпроси от история, там съм силен. Имаше въпроси от география. Оказва се, че и там съм силен. Че трябва да предизвиквам повече себе си, че мога стига да опитам. Това предаване какво дава на зрителя? Може ли да научи още нови неща? Зрителя го съветвам да гледа това предаване, защото не само, че може да научи още много нови неща, но може да научи неща, които никога не ги е чувал, за да се обогати. Това предаване дава нови знания на хората. Освен хубави емоции, смятам, че в такова предаване виждам и ни българи, които знаят и могат и научаваме нови неща и от тях. Би ли участвал отново? С голямо удоволствие, особено ако съм със същия тим. С най-голямо желание бих участвал отново и чакам този момент не само да преборя преследвачите. Мога да не спечеля тази сума, която спечелих. Мога да спечеля по-голяма, мога да спечеля нищо, но все пак тръпката, която съм изпитал, искам всеки в България да се запише, да участва и да изпита какво, това, което изпитах аз. Наистина супер интересна игра, обаче вижте, направим впечатление как и двамата казват, аз не знаех, че толкова много знам. И двамата не са осъзнавали, те наистина са, наистина енциклопедични знания показват, но и двамата не са предполагали колко много неща всъщност знаят. Да, много е хубаво предаването, аз като мога винаги го гледам. Да. И наистина от тия така наречени, как се казваха, тия преследвачите. Да, преследвачите, да, това са... Има някои хора, които черни рицар да речеве, има страхотни знания и то не е примерно академични в една насока. Да, и се обосновават после, защо са го казали. Дават историята, да, което е много поучително. Аз се радвам, че такива предавания се появяват за знания все повече, защото ето това е една от функциите на телевизиите, че могат да дават енциклопедично познание, да карат хората да се образоват. Защото като видиш колко си невеж и много е интересно и да общуваш с такива умове, защото обикновено казваме, че ние като се сетим за някой факт, бъркаме в чекмеджето. Аз понеже гостувах веднъж по време
време на световното за един от мачовете студия Тандиема, заедно с рицаря. Този човек няма чекмедже. Той има три холни гарнитури тук в главата. Е много интересно, защото те го питат за някакъв произволен футболист. Той знае къде е роден, в колко часа, с Цезарово сечение, родила майка. Не, има слушалка. Всичко. Не, хора, аз наистина имам чувство, че този човек има интегриран чип на Google вътре в главата, защото наистина, където да го пипнеш, той е абсолютно компетентен. Не всеки става за такова предаване, защото не всеки има едно свойство на паметта, услужливост на паметта, която да реагира светкавично, защото предполагам, че на всеки от вас се е случвало, гледате, замислете се, вече дават отговор и вие разбирате, че го знаете отговора, но не така светкавично, не толкова бързо, затова това е много сложно. Затова варианта да си работиш, да играеш вкъщи е най-добрият. Ти можеш ли тогава, имаш ли това свойство на паметта веднага? Добре се справям дори вкъщи, смисъл. Да, но да ги караме хората да гледат наистина от понеделник до петък от 6 часа след обяд. Жестоки, много е готино предаването, наистина не го казвам само, защото е в нашата телевизия. Ходим да се пробваме. Да, наистина и целувки пращаме на Ники Кънчев. Сега обаче виждаме една реклама. Знаете, че след малко ще разберете какво ще се готви в кухнята ни днес. Виждаме вихра, която е готова с астрологичната прогноза. Сега обаче е реклама. Беше пълна луния.